da. Факти ти че не, ти, ти опит е бомбиш, ама трябва да, трябва да имаш време да отидеш. Това е сега даже този семинар на 24-25 години. Аз съм дежурен тогава. Що е да, ама с компютър в залата? Да. Так, сериозно. И ако се наложиш, ще си. Чай само да ходи. Бяхме на семинар в Турция. Семинара вече. Да.